Всяка година 2 от 10 жени и 3 от 10 мъже в Европа умират от рак. Приблизително 3,2 милиона европейци пък получават тази диагноза. В региона, който обслужва комплексния онкологичен център в Стара Загора, тенденцията обобщава управителят доктор Петю Челингиров. Тук имаме едно намаляване на обслужваното население от области, свързано с демографския спад и промените в структурата на населението. То е за цяла България. Населението обикновено на двете области намалява с около 15 до 20 хиляди души годишно, но в същото време то намалява на базата на пациенти, които са от по-млада възраст, които или емигрират, или се преместват в други области да работят, където намерят съответно възможност за реализация, и се увеличава дела на възрастното население. Съответно с това и потребностите на това население от медицински услуги е по-високо, тъй като с възрастта хората боледуват по-често, включая и от онкологични заболявания. Така че общо взето се увеличава заболеваемостта, въпреки отрицателния демографски прираст. Статистиката показва, че заболеваемостта от рак при мъжете и жените продължава да нараства въпреки по-добрата профилактика и лечение. Ако не бъдат предприети съответните действия, през следващото десетилетие коварното заболяване ще погуби 84 милиона души, предупреждават от Световната здравна организация. Най-общо казано, добро хранене с по-малко вредни вещества в тях, повече физическа активност, чист въздух. Стреса къде стои? Моля? Стреса къде стои в рисковите фактори? Стреса стои навсякъде по веригата. Навсякъде. Той отключва всички възможни пътища за задълбочаване на едно заболяване или пък за по-ранната му изява. Тази година Световният ден за борба с рака се фокусира върху опровергаването на широко разпространените митове за заболяването, че е само здравен проблем, че е заболяване на богатите и че е смъртна присъда.